Ето я и нея. Първоначално ни се представи като една мила, нежна, розова, пухкава овчица, да не кажа агънце. За жалост в следващия миг ни се показа в един доста поетичен образ, този на озъбено, свирепо куче. Две неща не трябва да се правят в този живот. Да се опитваш да вземеш кокала на гладно псе и да вземеш интервю от селянин гей. И ако отново се върнем към творчеството на споменатия поет, то ще трябва да отбележим, че когато борбата е за слава и жителство в София, то тя, борбата, е безмилостно жестока и тези два образа, на човека и кучето, стават плашещо сходни. Затова и в двата случая рискуваш да бъдеш облаян или направо ухапан, а гейовете дори скубят и дращят. Представяме ви истинското лице на кандидата за музикален идол на България с искрената надежда излъчените кадри да спомогнат на който и да е от неговите конкуренти да спечелят това състезание и да осуетят възможността именно той да получи тази титла, защото недопустимо би било идолът на младото поколение в България да е истерик с нечленоразделна реч, който ако се отърве от педерастията си и се ожени, 100% ще налага жена си в пристъп на нервна криза поради недопечените й сърми. Тук използвам възможността да предупредя сочената за негова приятелка Пламена много да внимава, защото синиите не са хубава декорация на лицето на една млада дама, поела по пътя на сценични изяви, а малкият психар ще й налети при първата си криза на ревност. Професионално естествено. Гейовете са завистливи. На него препоръчваме за следващия концерт по избор да подготви една от песните на Каризма или Елена Паришева, посветени на насилието и безпричинната болезнена агресивност и да си ги наника от тук до края на живота си под формата на психотерапия. Конкретно медикаментозно лечение на това сериозно психично и нервно отклонение биха могли да препоръчат единствено медицински лица, но ви не сме склонни да платим за лечението на Денислав, тъй като сме твърдо убедени, че ситуацията може да бъде овладяна и от органите на реда, съдружие с местата за изтърпяване на наказанията. Това така или иначе е предстоящо за Дениславчо, а и ще излезе по-евтино, пък и ще бъде по-ефективно. А и най-важното, за да видите, че не сме злобни, това ще достави много по-голямо удоволствие на самия Денислав, ако се съди по типа интимни взаимоотношения, които са характерни за тези оазиси на превъзпитанието. Защо си мислите за най-красив? Изчезни, просто няма какво ти говоря. Защо си мислите за най-красива, след като сте един от най-грозно изглеждащите участници? Защото си много тъпа и ходи се опрез зъбите и тогава говори. Май зъбите ти трябва да си оправиш, да спреш да говориш така. Той вашите не са много добре. С кой говорите? С Пламена ли? С стоматолога си, надявам се. Искам, ако обичаш, това е супер невъзпитано да говориш така, ако обичаш се махни. Да, няма да се махне. Защо? Искаш да ти свърчат лещи? А да ти хвърли един боб? Ти набързо. Няма да ми скачат. Сигурна ли си? Да. Чай, че тук някаква тъпа селенка от сигнално жълто ми изтъргиваш. Тъп селене сте вие да ходите с такъв цвят, мърът. Кура, бе! Защо трябва да ви го ям па точно на вас? Защото си много тъпа за това. Не, тъп си ти, затова няма да ви го ям. Сами виждате как интелектуалната несъстоятелност попречи на любовта на млади. Просто ходи си на село там. Каниш я на гости? Още при първа среща. Където се снимате и... Охо, и порно клип искаш да правиш. Галена ще те съди за авторски права. Това е го махам, че ще го... Я не ги ходи така, бе. Гледам това как ти такова, бе. То не смеше. Ще избием зъбите, ма курво. Толкова хора за едни зъби. Да. Курва е майка ти. Така ли ще говориш с майка ми? Ще те смачкам, бе. Ще те смачкам, бе. Как ще говори така за майка ми? Не стига. Как ще говори така за майка ми? Абе! Сега ще видите, сега ще прибият. Така ли? Остава. Стига, не е сега просто тази шум без. Що? Ще си сваляш гуменките ли? Да. Обажда се на майка си. Ще говори тази дрисла за майка ми. А не за баща ми, който така обича да бъде споменаван. Ще хвана тук едно дърво, ще щупа. Остави ти дървото, по-добре побърза и да си хванеш влака за осело. Такива, защото решава авария тогава. А, не. Има и такива като теб, да пълнят статистиките за домашно насилие. Нека сега